И здравейте, приятели, днес ще играем на Майнкрафт. Единствено, който не видели до сега или сме виждали, ще ви го покажа. Забравях му името, мисля, че се казваше Skywars или... Да, Skywars. В Skywars ще играем днеска. Да, мисля, че и Сашо е тук, но не знам. Тази писта я знам от някъде. Не знам, играл съм на нея. Може би на компютъра, не знам. Падам. Там са. Супер. 5, 4, 3, 1, 0. Падам. Сега си вземем всичко честите. Добре. Тези панталони не ми трябват. Така, меча. И всички тези. Цик. Така се облечем бързо. Така. Някакво къде сме облечени. What the fuck, къде е честе? Чай да не падне, че ако падне, ще умър. Тук можеш ли да се чупи? Да, мисля, че... че паднах. И се стреснах. Ето го другия чест. Това... Добре, ще вземем това. Ще вземем тези. Като става така нещо е бъгнало, значи. Да знаете. Не се стреснете, че ще се справи играта. Ще вземем тези ябълки. И нищо тук. Надолу има ли нещо? Някакъв да има. Окей. Ще вземем тази брадичка. Ще оставим ето и. Аре, ще вземем меча. Ще вземем тези. Ще вземем тези 24 блокчета. И тези 9. И ще се облечем пак, защото нещо много ми далха. Не. Къде ми е каската, бе? What the fuck, нали взех каска, бе? Добре, ще я вземем. Върнем купчето, бе. Така. С каска сме вече. Почти сме фул. Сме толкова само. Пак нещо. Сега. Така. Опа, пак. Голям фил. Мога да се движа и да гледам. Ще се върна след малко, като го отправя, като влеза. Играта е била пака на просто хора. Днес може би не ни е денирано става. Ари просто има. Има, я. Пак същото, бе. Оп. Сега ще беше на тъс. Писта ли беше, както казах? Идаме. Защо, какво става? Оплаших се ли. Не става. Диамант. Дали можем да направим нещо с него? Мисля, че нищо. Ще се обличем с нашата кавички добра тениска. Така, да видим тук дали може да се видим. Не. Ще умре, не. Бегай там, бе. Не умре за хората. Не знам къде е. Не. Дали може да се видим така? What the fuck, как, бе? Аре, бе, човек. Аре, бе. Не! Аз съм най-тъпия, сега ще... И пак застане, аз съм най-тъпия човек на земята. Окей. Не знам къде ще му пусна. Но той аз трябва да се хвърля там. What the fuck? Аз мога да играя в димната топи. Много по-добре за мен. Мога бягам. Капанар, бягай оттам. Това е за мен. Не, нещо бъгнах с сървъра ли, бе?
Оф, божки. О, тук е бил. А, не, това съм аз. Това съм аз. Удрям дете му, минате тупо. Не съм играл от кога на Skywars заради това. Иначе на компа игра. What the fuck? Какво е това? Мисля, че ще умра. О, чист. О, тъпки. Ще взема това. Ще взема тези блоки. Така влизаме на къщата. Дали може да се крие в къщата? Докато ли се избият всички, остане един. Пък защо не мога влизна в тъпата къща? Нямам нищо, какво има в тези къщи, да видим, да вземем. Нищо. Дали има някой? Не. Сега чуем на втория етаж, да видим какво става. Яко ще го направим тук. Как се затваря тук нещо става? Трябва да има още един чест, как ще има само един чест? Стигайте едно тук. Само един чест, какво си направи? Да не е някъде скрит. Сега ще имам брат с неща поле. Не е скрит. Броенето ми е много малка. Вие пака не сте чисти. Броенето ми е бахти малката. Това е честната е. Ти ще ме убият с една. Ти утиш ли? Ще запусна да битка, аз по-хубаво ще бъда в стаята ми. И да се скриям. И ако чуете някакви гласове, трябва ми говори от татъка с някакви хора. Да. Отваряме пак карието с чест, няма ли други чести. И плюс това нямам никакви дърва в себе си. Да, има 24. Но нямам никакви неща. Дали е някакви друга чест? Хубаво, че имам... Че ако мога отсиля да не мръм. Ето го. Знаеш, че имам... What the fuck? О, ние сме добре, бе. Да вземете с храна. Добре, бе. Добре си. Не съм знал толкова добре, че съм. Фак, какво си е? Майка ти! Майка ти деба! Някакъв тапанар ме уби преди малко, затова се връщаме пак. Хора, направо не съм много лош на Skywars. Не знам защо съм направо тапанар на Skywars. Не знам. О, тук ме пусна преди малко. Добре. Направо съм... Ще напиша отдолу под направо заглавието ще се казва най-големия филм на Skywars през 2017. Така ще е заглавието, за бога. О, помислиш, че чак да падна отстрани, човек. Много ако бях паднал отстрани. Ще да пусвам играта, че... Ще да дам много тъпки. Така. Този път ще се опитаме да не умрем бързо. Ще вземем всички неща, които са нужни. И ни трябва. Така, трябва да има стреличе, само там. Оу. Няма нищо кадърно. Така, сега ще вземем това, ще може да е кадърен. Добре, до чест няма ли да факт? Навънка би трябва да има на 100%. И факт как? Яко си стоят тук, дали ще ме убият? Топ, извинете, че това видяхте, просто батерията ми е на 15%. Тук как се излизаш от каналите? Да чувам аз ли да ги убивам? Да чакам. Да видим тук това има. What the fuck? Добре сме, бе. Аре, елати ми само. Елати ми, бебенце. Елати. Елати ми. Елати ми, бебенце. Съдурчета ми. Елати ми, съдурчета. Елати ми. Само да си изваря меча. И ще ви изям душата. Ела. Ще тук просто и ще ви чакам. Ви отивате към това. Окей, нищо не съм казал.
Ей, да нямам една стрела тук да те убия, бе, тапанар грозен. Не знам, че съм много мъдрен на този епизод. Не знам защо, но епизодът е доста тъп. 30 пътя не убиха, 30 пътя фейлнах ми. И то си идва към... не, отива да го убия, оня. Добре, ще се стоим, къде ще го чакам и няма да се правим на големите бойци. И ще си фърлим някой дена. Чао, бърчет. Умря. Даже то с нищо не му е прав. Чай да не ма нападне някой отзад. И сега, аз мога да отида при този, да му взема работи си. Да отида към той и да добия. Да се опитаме или не, те може да имат лъкове. Фък, къншняне. Може да отидем към на то, защото да отиди към там. Двама останаха, мисля. Май да, двама. Двама останаха, не един. Двама. И двамата да ни тръгнат всяка от мене. Един да остане, ще го убия. Стана съм с най-якия меч и с почти по брони. Ще ми трябва просто още една броня, която... Уети. Един е останал, хора. Не виждам други имена. Един. И те чакат аз да дойда, но аз няма да тръгна. Те ако искат да идват, не отивам. За каквото и да е, не отивам. Накрая съм си направил. Не, фак. Да сложа някакъв скоп. И да съм си смечил. Може би един да ме заблуждава, че е там. Не. Не, няма. Само един. Ставам и да тръгна сега. Точно сега съм си най-добре тук. Намерил съм си работи и сега да тръгна, да ме убиват. Не, те са двама. Айде сбийте се, бе. Представете ли си и двамата да тръгнат? Оп! Един я падна. Ха. Вече са едно на едно. Аз стой. Само да дойде. Искам да дойде това момче. Май тръгна към мен. Няма да дойда. Няма. Не, аз не искам. Аз много искам. Ела ти. Ела. Ще убия. Ела. Аре. Да тръгна ли, да не тръгна ли, не знам. Ще сложа едно купче тук. Да се направя, че тръгвам. Сем тръгвам. И да се зарадвам. Така. Сега само да си ударя спейса. Да има прахи. И ще се върна. Да не ме убие този стапана. Ето го. Няма да те оставя. Няма. Ела просто, ела. Где се качва човек там? Ела. Маля, ако отида пред него, какви тупаници ще му бия. Да тръгвам към него. Мразя да го чакам. Той да дойде. Само ще трябва да го гледам, защото може и да е опасен престъпник. А пък аз съм много тъп. Почти съм до него. Почти. Още малко не става. Молете се на Бог да няма лък, защото ще ми е путката майна. Виждате, че говоря глупости, но просто ме е страх сега и съм си дал живота направо на някакъв тапалар, който ме издразни много и не тръгва да се бие като мъж. Аз трябва да тръгвам. Окей? Аз тръгвам. Но сега ще те убиеш.